Уважаеми дами, и накрая искам да представя Красимир Костов. И тук някъде има нещо важно да съобщя преди да се насладите на едно уникално шоу. Жената може да бъде както демон, така и ангел. Може да се превърне както в вдъхновител, така и в разрушител. Жената събира в себе си всички тези качества, които я правят така загадъчна и мистериозна. Искам бурни аплодисменти за всички дами в целия свят. Аплодисменти! Вие движите този свят, уважаеми дами, и това са фактите. А сега е време за едно истинско шоу! Скъпи приятели, легендарните 60-те години на миналия век са най-яркия период в историята на световната мода. Не е изненадващо, че елементите, характерни за тази епоха, се появяват отново на модните подиуми. Младите хора имат големи перспективи. Момчетата и момичетата могат да печелят добри пари и да водят независим живот, като на възрастите. Те искат да докажат, че са различни от по-старото поколение.